Чуй това. В Второзаконие 18 глава от 10 до 12 стих в една от книгите на Библията се казва следното. Да не се намери между вас гадател, вълшебник, предсказател, магьосник, заклинател, питаш мъртвите или запитвач на духове, защото всеки, който прави това, е омразен на Господа. В българската култура е нещо съвсем нормално днешно време да видим хора, които ходят да се допитват до гледачки, баячки, но никой не се допитва до Божии пророци или до хора, които реално следват Библията. Библията ни преподава, че когато ходим при такъв тип хора, които занимават с един вид окулт или магьосничество, ние се навличаме проклятия. Много хора могат да споделят и са ми казвали това, как когато те са ходили при врачка или баячка, за да може да им помогне със здравето или някакъв проблем, всъщност второто им състояние става много по-лошо от първото. И в това видео искам да ти кажа, че е време да спреш да даваш времето си и да спреш да отнемаш от здравето си, като ходиш при такъв тип хора, а вместо това отиди на църква.